Помните ли Веселин Тодоров? Той е човекът, който първи разкри грозната истина за невидимия холдинг Орион на бизнесмена Христо Ковачки. Заради това Веселин е атакуван със съдебни дела шамари, а сметките му са запорирани. По едно от делата, дружество от невидимия холдинг на Ковачки иска от Тодоров над 350 000 лева въз основа на фалшив договор. Но това не е всичко. Вече повече от 10 години Националната агенция по приходите остава сляпа за милионните дългове на фирмите от холдинга и за милионните трансфери между тях. Вместо това, НАП е издала срещу Тодоров ревизионен акт за почти 5 милиона лева. Заради смелостта си да говори за корупционните практики на Христо Ковачки, днес Веселин Тодоров е съден. Очакват го 2 тежки съдебни битки, свързани с значителни разноски, които той не може да покрие. Веселин Тодоров не търси съжаление, а справедливост, но за да я постигне се нуждае от нашата подкрепа. За да му помогне, антикорупционният фонд започва кампания за събиране на 25 000 лева. Събраната сума ще бъде използвана за защитата на Веселин. Да бъдеш честен в България не значи да останеш сам. Направете дарение в подкрепа на Веселин Тодоров по банковата сметка в текста към това видео.